За процедура. Благодаря. Хубаво е, след като господин Борисов се е скрил, да поканите поне на тези, които им се взимат оставките от същия господин Борисов. Вие така употребявате и свърляте хората, поне да дойдат тези министри тук, които вече не са министри, очевидно след гласуването. Още да са дойдат, министри. Да дадат обяснения, министри. Да кажат на парламента, на българските граждани, защо им иска на оставката, може би да се защитят. Поканете ги да дойдат. Или те някъде ваканцуват с господин Борисов. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Попов.